Къде? Получите ли някакво писмо от прокуратурата, за това, че има разследване? Знаете ли за какво е? Не. Научавам от вас, вашите колеги, така, на учебен материал, нищо не е да Какво да питаме? Някаква информация имаше горе-долу какъв е предмета, макар че не е официално. Аз за предмета, да, точно това, че е неофициално, обаче виждате какво става. Той неофициално показва среден пръст, ама ето пак са бари. Неофициално излиза някакво досъдебно производство. Официално аз дадох преди 2 месеца сигнал, че има класическа измама с евросредства, никой нищо не пипат се получи. Това е официално. В момента няма образуване да съдебно производство. Аз научавам. Да. Не съм. Не съм. Къде досъдебно трябва да е следствено. Не говоря за досъдебно производство срещу кмета, а за друго сигнал. Няма нищо. Значи по вашия сигнал. По сигнала, който ние сме внесли във всички институции, това, което ви казах, казвам, че прокурорката вероятно баща е бил починал, нещо по-завод, на което е възложено, няма представа. Но там се бавят нещата, пък при нас тук много бързо. И аз бих припомнил примерно на всички вас миналата година, пък и делото по САПАРТ още не е приключило, говореше същия съдия, същия прокурор. Значи това просто ми става, аз за това казах, още преди 2 месеца беше, мисля, че да не е повече за идейното участие на прокурор Пламен Стефанов. Явно се натиска да бъде избран за окръжен прокурор. Възможно е на мой гръб, нали? На мой гръб. Не знам. Всичко това е ясно, че е възможно. Защо да бъде на мой гръб? Бих ви препоръчал и на вас, ако понеже много често говорим, но не виждам само някакви задоволяват с някакви малки въпроси. Бих ви препоръчал да питате Пламен Стефанов какво стана с дело 10 от 2009 година. Що да ви казвам аз всичко? Сипнахте на готово при мен. Задайте му въпроса да го извадим. Родено е миналата година по... Какво е делото следствено, наказателно? Не знам. Ами да знаем какво да го търсим. Аз само номера знам, нищо друго не мога да знам. Аз и много други неща да знам, но не искам да влизам да отивам в това русло, където съм етапен преди малко, да взимам на несериозни неща. Аз разбирам, ако имаше нещо сега, прокурор да дойде, както мога да ви припомня преди сесията, един ден преди сесията, когато пак влязоха в полицаито, нещо да сте чули от тогава да става. Имаше ли смисъл да влизат полицаи тук да изземат документи? Какво направихте? Нищо. Аз ще си ги събера в едно писмо всичките тези неща, които смятам за нередности и ще ги пусна и аз по съответния ред да разследват въпросния прокурор. Инспектората на то гарна око вади ли? Отдавам се така. А доколкото мога да коментирам това като несериозно, циганската мълва, не знам дали знаете, че тя и там могат да ме подведат от такава отговорност за безстопанство, защото тя е незаконна. Те са самонастанили, там не плащат нищо. Колко цигански махали имаме, където така се настанява? За безстопанственост. И това е аномалия. Аз се радвам, че поне за остро вниманието, че сме свършили работа. Толкова години са борим да ги получим тия военни имоти. И пак ще се изтъкне, че това съм причината да ги получим тия 100 декара. И накрая ще ми повдигнат заради безстопанственост. На нещо, ако няма хора там, сигурно до сега ще да му грабят тук. А няма какво друго да измучат по пръстите си. Това е някакво коментар. Понеже споменавате тия имоти,
Фирмите, които ползват тези имоти, имат ли договори с общината за наем и така? Няма. Това не е моя работа. Според вас работа на кмета ли е да отиде да проверява къде поема? Аз затова ви го казвам това нещо. Предоставяме на общинска полиция, те си го охраняват, те се знаят там. Мога ли аз да знам примерно къде това става? Вие представлявате общината? Именно, защото аз представлявам общината и затова ви казвам, циганската махала е незаконно построение абсолютно всичко. Стройки. Колко други такива има? Това аз представлявам общината за всичко, наистина много. И вие сте част от общината, но трябва да се изпълняваме задължения. Аз се старая всеки ден да изпълнявам моите, които повелява закон. Аз договор не съм подписал и ако разбирам да има подписване договор, тогава да го говорим това нещо. Точно заради тази лицензионация нещата. Виждам за какво се притеснявам, какво всъщност ме упреквате. Какво е имало там? Аз не съм видял да има там. Ще слагал там. Нали точно това е моят сигнал. Той си слага материал, аз го давам този сигнал, той се обръща срещу мен. Аз казвам, че има там незаконно така складиран материал. Той се е самонастанил, примерно, когато и фирма да съм самонастанила, има си който да носи отговорност. Точно аз го давам този сигнал, че краде, примерно, от Кърали, какво се водеше там този... Крастъл, дали се води. Кърали, не знам, взима се материал, преработва се в казармите, което аз не мога да го знам това нещо. Аз не живея там наблизо, нито някой ме е сигнализирал. Аз го давам този сигнал. Явно не е за този сигнал. За същото място става въпрос. Това преди, примерно, че някои фирми те по същия начин е това, тия, където метат улиците, така на общинска собственост и също. Това се представя още от времето на комунално услуги. Тоест можем да кажем, че досъдебното производство е по ваше сигнал, всички, които са там, са самонастанили, са без знания и разрешение. Разбира се. Как ще можеш да го казваш? Аз питам дали това се... Така е. Всичко друго е много несериозно. Какво значи да кмета разреши? Кмета разреши, мога ли да му разреша да дойде вкъщи да лега при жена? Това са несериозни неща. Знаете ли дали другите фирми още се помещават там? Не знам. Аз ви казах, предоставено е това за стопанисане на общинска полиция. Имам изключен договор за охрана.